Здравейте, скъпи приятели! Пак сме ние, двамата, дето никога не говорят каквото трябва и не се харесват на никой, който е дошъл на власт. Да го кажем по този начин. Нашата цел е да няма никакви последователи. Опитваме се да гоним нулата. Точно така. Естествено, повечето хора, ние сме нишов канал за хора, които мислят малко по-така нишово. Георги, като кажеш нишово, аз първия път чух Мишово, все едно сме някакви, мишкуваме нещо. Кажи го по-така бутиков канал, нещо така за по-специална публика. Ние сме за най-изисканите хора с най-специалното усещане към света. Точно така. Ние сме, исках да кажа, уважаеми приятели, че ние сме, за разлика от истинското политическо шоу, ние сме, как да кажа, политическо шоу с определени пристрастия не към шоуто, макар да по този начин да действаме към събитията. Нямаме талант. Точно така. Имаме много голяма липса на талант. Точно така, и затова запълваме с разни неща, които не ги разбираме. И сега, Иво, аз тук искам първо да ти забия една тема. Сега, уважаеми приятели, днес ще се опитаме малко да разчупиме шаблоните, нещата да бъдат малко по-интересни, като начин на изразяване по-скоро. И първата важна тема, то може би това не е най-важната тема, обаче през седмицата тук се случи едно събитие с един посланник, няма да казвам на коя страна, но мисля, че ще се сетите. Негов така пряк ръководител е, как да кажа, изчадието от Москва, ако се сещате, както знаете в последно време е известно, Владимир Путин. Кажи ми, Иво, според тебе, ти каза, че с една дума ще окачествиш това изгонване на това. Забравих си думата. Добре, значи то всъщност какво става? Митрофанове покамват на някакво место и някакъв кретен или кретенка решава да я изгони. Аз, защото само четах заглавие, не съм в детайли запознат с това е и поради... Аз го казвам поради това, че не знам, все пак има някакви канони, по които става отношението към чуждите дипломати. Ние не сме скъсали дипломатически връзки с Русия. Това някой трябва да го каже на хората с изгладени гънки в мозъците. Страшно много дебили има и те са все активни. По-активни, да, наистина, това е думата. Те са се активизирали, ние се надявахме да влезнат в летаргия или в някаква така състояние, от което хибернация, нещо такова, но те не влизат въобще, значи грантовете текат с пълна сила и затова те са все по-изобретателни, по-нагли. Аз не съм ги виждал, уния двамата, имаше двама кретени, какви бяха от отровното трио, дето бяха тримата глупаци, след станаха двама, единия стана министър, дето цапаха с боя посолството. Напоследък не съм ги виждал, те не се изявяват и просто липса им изобретателност, защото може би Жокер, може би трябва да фащат боята и да действат. Време за тия, за показни акции на хора с 2 грама мозък. Това мога да кажа. Страшни тапицери има в нашето пространство и хора, които желаят да блеснат в този момент, който е съдбоносен, така или иначе. Да, и между другото, сега да прехвърлиме на другата тема и според мен тая работа е пълна простащина. Мисъл, каквото и да е, аз мисля, че не може да се отнасяме така най-малкото от човешка гледна точка към хора. Но другото по-интересно нещо е, честно казвам, ти после ще разкажеш и за още други интересни неща, обаче аз исках да кажа, кажи ми твоето мнение за, как да кажа, битката на европейските лидери, така, тяхното желание да продължи този конфликт, който вече доста дълго продължава, според тях твърде малко. Те искат да го удължат, като почнеш там разните еврогерои, като Макрон и
външната министърка на Европейския съюз. Кажи нещо за тях. Аз не знам дали трябва за тях да говоря. Има почти пълен консенсус, 26 от 27, освен Орбан, който се дърпа очевидно страни от дружинката. Всички искат много тая война да разгарят. Много дебили има, които просто страшна подкрепа имат от нашите местни дебили. Знаеш, Бойко Борисов първа дружка на фон дер Лайен. Той нали нещо каза, че Тръмп обичал последно време. Той може всеки да обича, но той не е спирал да козирува на фрау фон дер Лайен. Значи на немски Лайен, много Люген го казва, не това лъжи. Царицата на лъжите. Много долна госпожа. Всъщност преди няколко дена гледах някакво смешно интервю. Не знам от кога е, обаче питаха дали ще си прати нейните деца на фронт. Така, не, няма. Много малкото хора явно има и деца. Ние трябва да оценим тая честност. Просто трябва да видим, че имаме работа с... Може да ги пробиеш, да кажат нещо истинско. Но не, те повечето нямат деца тия, нямат желание за бъдеще изобщо. Не знам какви хора са. Примерно Макрон е за мен някаква енигма. Той е много странен този човек. И може би трябва да се направи някакво изследване върху елита. Къде ги намират тия хора? Оня ден, между другото, Валентин Вацев каза, че не е очаквал по-голямо дъно от Саркози, обаче Макрон го е... Не, той е като картица, той копае, не знам до каква низина. И интересното е... човека. Тия хора нямат, за тях няма дъно, което не може да се стигне. Нали знаеш, че според Данте един от кръговете нада по-хубавите се за тия хора точно. Да. Не знам, много е странно, но още по-странно. Аз постоянно се питам, защо... Каква е тая, извинявам се, че сега ще прозвуча като някой друг, но каква е тая непрекъсната ерекция на нашите тук майстори срещу това чудовището от изток? В мен през забележка онен ден, че 3 пъти съм го казал това нещо за ерекцията в последния ни разговор. Не знам. Извинявам се, аз съм. Не знам защо... Либидо. Да. Не знам защо го имат това желание самоубийствено. Много интересно. Аз иска да кажа друго, че за мен винаги ми е било по-интересно хората, които ги подкрепят и най-малко с мълчанието си стоят да застават за тях. И още по-ми са интересни журналистите, които са наясно с цялата ситуация и имат достъп до екран. В същия дух в европейските медии май се леят всички европейски медии, нашите са тоталното дъно. Всичките ни медии са просто невероятно дъно. И не знам как... Аз иска да попитам това, защото тук някой беше казал, нали, сега при провала, да кажем, на нали, големите медийни групи и така нататък. И понеже някои хора мислят, че едва ли не истината е почнала да тече в YouTube и другите алтернативни медии, ми кажи твоето мнение по този въпрос, наблюдавайки ги тия неща. Какво се случва? Аз тази седмица не можах много нашите колеги да ги наблюдавам какво се случва при тях, защото повечето следа чужди медии и кажи ми... Ако говори за цензура няма голяма в YouTube, мога да кажа, че почти няма. Нещо бяха скоро цензурили, както и да не е важно, но има ново засилване на пропагандата. Аз така много интересно. Моята жена въобще не се интересува от тия неща, колкото всъщност тя слуша какво говоря понякога и за съжаление е принудена да разбира от геополитика. Тя разбира и знае, но истината е, че в нейния в Инстаграм въобще такива неща не влизат. И защото то, нали, алгоритъмът ти показва каквото те интересува. Ти си гледал веднъж котки, то ще ти пуска котки до 2020, до 2030. Но при нея, вика, аз започнах както си, нали, тя си гледа някакви глупости и вика, почнаха постоянно да ми излизат някакви неща за войната, в смисъл да обясняват, че е хубаво нещо, че трябва да се такова. Европейски някакви
промивачи на мозъци, почват явно грантовете текат с пълна сила към тия хора, за да влизат на всякакви хора, по всякакви начини да им се обяснява, че войната е мир и че трябва да водиме война с Русия, че това е единствения изход. И тя беше шокирана, вика, що при мене постоянно идват тези неща, като тя въобще не се интересува от това нещо. Значи най-вероятно идват и при други такива хора, които не са заинтересовани, обаче когато тя знае каква е истината много добре и за Близки изток и най-вече за Украина, знае перфектно какво е положението там и на нея това не влияе. Обаче на повечето хора, които гледат по цял ден котки и като почват да им обясняват, те тогава вече съвсем и влияят им, със сигурност им се влияе и това вече там не може да се намеси, защото тези хора те и без това са загубени за всякаква кауза, но вече сега като им и промият мозъците напълно, така че машината за мъгла действа с пълна сила и нямам надежда, че ще има някакво прояснение. С нашия Бутиков канал, който никой не иска да ни гледа и да ни чуе, това да ти кажа. Нещата са плачевни. Ако искаш поне аз да кажа нещо, сега любимата ми тема от днес, защото... Аз щях да те питам точно за тая тема, какво става в тая военна операция, напредва ли, какво става? Кажи нещо за нашите зрители. Това, което аз заради тебе не можах да си догледам военната сводка от днеска. Значи, казвам на всички хора, които ги мързи да си сложат телеграм каналите, сложете си телеграм каналите да гледат от първо лице. Но ако толкова и мързи, има един много готин канал в YouTube, военни сводки, се казва на руски. Ще научите и руски. Аз как съм го научил за 3 години, тук последните само по телеграм каналите го научих с автоматичния преводач на Google и с изключителната ми интелигентност. Научих само падежите не мога да ги оправя. Жена ми говори руски и викаме, ще ме научи на тия падежи, не ми ще се не да четеш. Аз много мразя да чета граматика и ние на немския научих падежите, както трябва, ни на руския съм ги научил, обаче всичко разбирам. Така че слушайте военните сводки. Днес като слушах, това е много, много готино. Са всички сигурно вече че чули, защото видях, че по нашите нещастници по БНТ даже бяха написали за руската офанзива или руската атака през Трабата, значи Трабата, която снабдяваше нашата мила Европа, снабдяваше с руски газ. Сега мина 16 км, няколко стотин руски войника са преминали. Излизат в някъде много близо до Суджа и реално завземат една гара и след като я завземат, те почват някаква офанзива оттам. И украинците, като се осъзнават какво станало, започват с всичките налични оръжия да стрелят. И това ти го казах преди това, много смешно ми стана. На руски явно използват думата дискотека и те започват дискотеката и в Мартиновка, не мала Елок, но едно друго беше, което пак по-близко, вече крайните най-крайната точка, вече докъде са стигнали украинската армия е завзел. Те веднага, след като чуват това нещо, тяхния първото нещо, за което се сещат да направят, е да почват панически да се изтеглят, т.е. да бягат. Въпросът е, че стават изключително лесна на жертва и оттам руснаците почват да ги чистят много, много лесно. Има страшно много клипове. Много са си предали. Така че положението е много, много, много интересно. Сега гледах и по-интересното обаче, което ти казах, другото също, че при един обход с дрон, руски дрон, минава от един мост и вижда, че целият мост е миниран реално. Тоест, украинците са си подготвили план за бягство, когато се случи настъпление руско, да могат да се изтеглят, след което да взриват мостовете. Само, че руснаците го осъзнават това нещо и ни взривиха с всичките мостове над Суджа, над река Суджа и там над Оскол, мисля, че беше. Аз няма да вада картата да ви показвам. Казвам ви, в военните сводки мога да ги видите много, много хубаво обяснява човека как откъде опитва да избягат, да се изтеглят. Мисля, че Мала Елок не се каже също един град, от който също голямо отстъпление започват, но те просто когато стигат тия мостове, защото те очакват моста да е там и тръгват много големи колони,
обаче няма мост, не могат да минат. И стават супер лесна мишена и почват руснаците да ги, като на стрелбище, да ги свалят, да ги унищожават реално. Има видеята, може човек да ги види през нощта, после на деня да ги видиш как са изгорели колите. И така и почват тръгват голяма част от тия да минават пешачката, защото те напускат и бягат от колите и тръгват пеша. И това е много, много забавно, защото имаше видео, те ги гонят. Почва оттам нататък вече, като тръгнат пешачката пехотинци, те могат да минат тия реки, те не са някакво голямо препятствие, обаче като те гони дрона, няма никакъв проблем един дрон да бъде използван срещу един войник. Така че сега е едно просто изтребление на украински военни, което, честно казано, за мен е много готино. Аз съм голям тъпанар. Много време преживяха там тия хора и нямаше много време се застояха, време да си ходят. Казвам, очевидно аз съм кофти човек, аз го казах това днеска на жена, тя ми вика, ти що се, как мога така се радваш? Истината е, че не съм неутрален. Не мога да бъда неутрален в тази война, не съм неутрален и се радвам, за съжаление, за смъртта на тия хора, които всъщност голяма част от тях са и наемници, голяма част от тях са изверги, които убиваха. Има прекалено много видеа с убийства на цивилни. И да, аз изцяло подкрепям руската страна в този конфликт и затова се радвам, за съжаление, на това изтребление. Но естествено предпочитам много от тия хора да бъдат хванати в плен и после да бъдат разменени или в един момент да влязат в затвор или нещо такова, но по всяко положение новините от Курск са много готини. Да, нещата върват там към пълен крах на тая, как го наричаха, непура. Значи тази авантюра приключва скоро. Аз даже си мисля, че може началото на другата седмица да е приключвам съвсем, колкото и да е абсурдно това да знам. Те има и голяма офанзива от всякъде в тази област. И за съжаление, ти ме впрегна да правим предаване, да си догледам сводката от останали части на фронта. Така че няма да казвам нищо какво се случва на другите места. Просто хората чакат, няма време за четене. Хората чакат, аз мога да погледна в реално време. Сега докато си говорим, мога да видя в каналите. Аз много гледам белоруски силови, което е най-важните неща казва. Другото, сега, ако има нещо ново, но аз тук една нова тема така ще ти подхвърля. Вчера Илон Мъск каза, че сателитната му система Starlink е гръбнака на украинската армия и ако бъде изключена, цялата фронтова линия на Украйна ще рухне. И всъщност аз не искам да коментираш тази новина, ама по-скоро искам да коментираш тази новина, защо неговия началник Доналд Тръмп, след като така твърди, че ще умиротворява нещата, защо отдавна не е спряла тази система. Защото той нищо не умиротворява. Той просто си играе с... Знаеш, аз наистина не знам той какво иска точно, освен някакъв как се казва, някаква изгода да изкара от цялото това нещо. Но той никога няма да спре. Да, естествено, иска тайм-аут, с който да преовъоръжи, да ги постави нещата малко в ред и да продължи войната по същия начин, както беше. Руснаците трябва да са луди, да ходят по неговите условия въобще. Аз, ако съм на тяхно место, въобще няма и да отида на преговори, защото това не е въобще момента. Има някакви насрочени преговори за друга седмица, мисля, че в Риад. Не знам кой ще бъде там, но не ми изглежда резонно руската страна въобще да ходи на преговори. Ако те могат да си ходят на Украйна, украинци и американци да се събират, да си говорят и Макрон, супер. Нека да правят банкети колкото си искат. Това е готино, да се харчат народни пари. А сега нали имаме захарчени 800 милиарда. Им се отвориха. Така че, що да не харчат? Между другото, по повод на тия 800 милиарда, понеже има такава теория, че Тръмп иска да да прехвърли всъщност войната и нейната така поддръжка на Европа
обаче те тия 800 милиарда, нали, все пак ще купат оръжие от тях точно. В тази връзка, понеже... и другото нещо, което е много интересно тук да го засегнем, нали, миналата седмица, мисля, че беше, имаше един анонс, че едва ли не Тръмп и щатите ще излизат от НАТО, ама нещо не излязоха. На мене много ми се иска това да случи. Не, той на мене ми се иска, обаче смисъл, това според мен показва, че думите на Тръмп за мир са малко така заек от ръкава, който обаче заека го няма там. Нито една дума на този човек не му вярвам, каквото и да каже. Да. Да ми каже, че утре ще изгрее слънцето, аз ще трябва да се консултирам с телефона да видя дали. Не мога да му вярвам на този човек. Не знам защо имат тия нашите хора, които са на Народна сила или който се сетише, станаха всичките трамписти. А пък днеска Сивил беше поканил Тошкин Бе войводата. Просто, какво се излага? Исках малко да кажеш, я кажи, понеже ти ги наблюдаваш тия хора, какво е тяхното мнение за Тръмп? Ясно ли има на тях той какво ще прави? Или ние просто така облъчваме с дезинформация? Вися, Сивил за мен винаги запазва някаква неутрална позиция, така че той не е застанал на страната на Тръмп, не мога да кажа. И той казва, съгласен с някои тези. Аз също съм съгласен с някои неща, които прави той. Ясно, че и ти си съгласен. Обаче... аз говоря генерално за... Момчетата, примерно... Мисия. Това ми е най-големият проблем лично на мен. Момчета от Народна сила, според мен, станаха първи трамписти и се самосаботират сега. Техните предавания, все едно гледаш Доналд Тръмп и Джей Ди Ванс седнали в Белия дом. Много е сериозно положението. Много са сериозни. Не могат да се усмихнат. Те, ако се усмихнат, някой ще му се скъса костюма. Не мога така. И другото нещо, че самите и хората от Възраждане нещо взеха прекалено много да покрай алтернатива за Германия, защото цялата алтернатива за Германия явно искат да се легитимира чрез Тръмп, Джей Ди Ванс и така нататък. Значи цялата тази връзка нещо много за да ме дразни, честно казвам. Извинявай, че те прекъсвам, обаче ония ден пуснах една статия, която беше озаглавена всъщност европейските лидери срещу Тръмп ли са или ще са с него. Я ми кажи твоя предикшън така за това нещо. Или се също като преди ще се случи. Европейските лидери не са лидери. Те стои някой за тях, който това са мъпети. Значи тия кукли на конци, който ги дърпа, той със сигурност се е разбрал вече с Тръмп и тия пътърди, дето ги правят, са само за... Как ми четеш мислите обаче? Въобще не ме трогва, каквото и да си говорят. Ако ще Макрон да излезе по гащи, там по прашки, защото той сигурно носи прашки за неговия... Малко като цирково такова представление се получава. Те се карат, пък ходят да се говорят, пък после... Ти знаеш, ти нещо обаче пропускаш според мен, защото нямаш добра представа върху това колко тъпо е примерно британското и френското общество. Ти нямаш представа за процеса на втъпяване на западните общества. Тук в Испания хората са с интелекта на божа кравичка до голяма степен. 90% говоря хората и нагоре, като тръгнеш на север, всичко. Холандци, белгийци, немци, Западна Германия особено. Тия хора са страшно тъпи. Затова тия шоу тъпоти, които им ги говорят, са много важни, защото те им влияят. Те истински са на тебе и на мен, и на българите. Ние се чуем, какви са тия глупости. И средностатистическия българин... Все пак сме расли при комунизма. Пак ние заради този комунизъм, толкова ни е светната кружката, че някой ни лъжи и ни прави на маймуни. Просто не ни интересува. Те са разбрали българите, че каквото и да става, на Бойко хората ще вземат кинтите и така, че няма смисъл да се пенляват. Но в кръчмата бай Гошо знае всичко много по-добре от всичките на Западна Европа, уния, които са в университетите и така нататък, студенти или каквито и да са. Ние сме много напред с този материал. И затова тая цялата пропаганда и тези всичките циркаджийски номера, те са направени не за българите, те са направени към западната публика, която много добре реагира. Сега ти не гледаш немски предавания, немски речи, защото аз не съм гледал на кой ли не на немски гледам
и понеже заради тъпите ми 7 години в Германия трябваше немски да науча. И просто като ги гледам и това е, значи речите на който те са като забавно развиващи се. За мен в България аз мога само да му се смея на този човек. Една патетика, абсурдни са просто. Не може човек, който уважава себе си, такива глупости да говори, но много е важна публиката. Когато публиката е окей с това нещо. Абсолютно. Аз и да кажа, че според мен, независимо дали ние сме някакъв нишов канал или еди какъв си. Ти сто нишов канал, ще ме побъркаш, кажи го Бутиков. Добре, Бутиков. Мисълта ми беше, че според мен е една, независимо каква медия, единствената работа и трябва да бъде не да прокламира някакви твърдения, които да се имплантира така някакси в мозъка на зрителите, ами да бъде имплантирано точно едно такова, да кажем, някакъв аналитичен поглед към самите тия събития, за да може човек сам да направи тия логични връзки, за да стигне до нещо по-истинско. Докато повечето наши колеги имам чувството, че тяхната информация, като ние ти я наливаме в главата и тя вече да трябва да си е там. Ама според мен не е това целта на това занимание. Основната цел на моето присъствие тук, освен да си губа времето и да се забавлявам с тебе, е именно да търся умни хора, мислещи хора. Това става само през съмнението. Дори аз никога не казвам на хората, вярвайте ми какво говоря. Никой да не ми вярва, не да си проверява. Затова казвам, отидете примерно, вижте във военните канали в Телеграм, вижте български силови канал, ме кефи много, вижте военните сводки. Има хиляди източници за търсенето. И аз имам някакъв Телеграм канал, който спрях да го поддържам. Аз си го ползвам, между другото, така, за като ще си говоря с тебе, започнах да си слагам там някакви неща, да се подготвям. Но това е най-важното. Нашата аудитория, 3 човека, които ни гледат, очаквам да са страшно критично мислещи хора и когато нещо не ги кефи, дори в нас естествено, или изобщо да се съмняват, да търсят. Това е, търсете истината. Въобще не се доверяйте на никой, най-малкото на Георги, който се прави, че живее в панелка, всъщност е на ривиерата сега в момента. Това не е зад бекграунда, ти е фалшив. Защо се прави скромен софиянец? Сега след записа отивам на яхтата да се качвам и и вече става пропаганда. Точно с нощи това вика на жена ми, след като те минаха по тръбата, отивам да пия едно шампанско. Толкова се накефих. Аз съм много гаден тип. Най-гадното наше, аз това искам да кажа, защото ние не можем да се майтапим, защото нашата цел в това предаване е да бъде по-забавно и нормално, а не да натоварваме хората. За да можем да стигнем по-лесно до... Само да кажа, че не заобикаляме най-важната тема, искам само да я спомена, защото и двамата си говорихме преди това, че в момента в Сирия се извършва геноцид. Да, ще сега за това да кажеш. Искам да е малко така мимоходно, нали, в крачка да го кажа, защото не искам да оставя горчив вкус в устата на хората. В неделя утре са на работа. Нашите 3 зрители, те сигурно работят в цех някъде. Те не могат, те са работническа класа. Утре стават 6 часа, затова нещо приятно трябва да завърши. Няма да завърша да му обясня, че терористите, които са подкрепени от Европейския съюз, Америка, ционистите и най-вече Турция, избиват по улицата, ежечасно избиват, изнасилват и унищожават сирийски християни, алавити, каквото се сетиш там, всичко, което им попадне. Чека пачавра, ама не е хубаво за телевизията. Пачавра, ама ние па не сме в телевизията. Външната министрика на Германия какво беше? Нещо национално беше с Бербок. Тя беше ходила и оня ни даде ръка, терориста с обръснатата брада. Много гадни хора, много гадни неща. Гледайте това ще го кажа, защото това е важно. Ако искате да знаете какво реално се случва в Близкия изток, влизайте в канала ще го забравя, Middle East Spectator се казва. Middle East Spectator, ще го погледна пак да не взема да сбъркам. Там наистина мога да видите всичко. Това е страхотен канал.
Има и още два, които следа. Да, Middle East Spectator се казва. Пише се Middle East Spectator в Telegram. Друга да няма да го видите. Значи в последните 3 дена хубаво е, че тия убийствата са нали, те се замъгляват. Нали, не мога да видиш веднага как убиват някой, но можеш да тракнеш и да видиш как убиват някой. Последните 4 дена от вторника реално. Значи аз не мога да броя, но от вторника са 5 дена. Постоянно се качват видеа. Значи тия терористи, защото те са горди от това, че опивам от тия, ще убиваш 10 човека, събираш, извадиш едно семейство от къщите и ги избиваш на улицата, изнасилваш жени, каквото можеш, деца. Всичкото това нещо се качва в видеа. И даже един се чудеше, един от тия, който прямо убил едно семейство и прави видео, убие ги тия, обаче мисля, че Аллах не е окей с това нещо, така да убиваме. То си задава въпроса, ама след като ги беше изклал всичките. Невероятна простотия е това нещо. Но не искам казва, че хората там са вярващи май само така на ушки. Да, боже, тия са пълни. За това става въпрос. Хора са просто, значи тия наистина не са хора, честно ти казвам. Като каза преди малко, като кажем да се върна на тази мисъл от преди малко, обаче, кои са тия дет ги поддържат, тия дет не са хора? Тези не са хора, това искам да кажа. И българите също, между другото, защото в българските новини те са абсолютни подлоги, ама дори не знам какви буклуци са, защото крият всичко това, което се случва. Днес си направих труда да видя и всичките новинарски, като почваш Al Jazeera, CNN, BBC, израелските, всичките все пак казват нещо. Българските пълни глупости. Нищо не се казва. Затова това са огромно количество. Само за 48 часа бяха убити над 2600 човека. Цивилни, просто така ги вадиш от улицата и ги избиваш. Значи ние сме голямо дъно. Да, най-вероятно тук има дългата ръка на Ердоган се вижда и в нашата БНТ, защото все пак тия терористи са въоръжавани от Турция. А ние все пак ще ставаме... Как се казва? Халифат ли ще става България? Какви са плановете на султана за България? Санджак ли? Какво ще бъдем? Не знам как се казва там областите в Турция, но според мен целта е да ни съединят с Босна. Значи те оттам ще тръгнат. Те го бяха и казвали някъде, но мисля, че един турски министър беше идвал в посолството и беше обяснявал докъде ще стигат. Те започнаха там с Република Сръбска, така че може би ще ни съединят. Ти учиш и турски, между другото? Не, аз по-скоро съм на китайски, знаеш. Добре. Аз виждам ясно бъдещето. Китайски е по-добър вариант от турския, със сигурност. Но аз, защото те, турците сключиха някакъв мир вечен с кюрдите, 20 милиона кюрди. Не знам колко е вечен и какъв е този мир, ама те ще гледат сега към Европа. За мир Да, между другото, той пак султана беше казал, че сега отново е време Европа да помисли за Турция като страна в Европейския съюз. И мисля, че може този път да му се получи. Направо като ни вземе, направо получава и Европейски съюз, може и това да получи еврозона. Защото тази лира е толкова продънена, че те не знам, те всеки месец някакви чудовищна инфлация. Какво става там с тази лира? Я кажи, какво става в България с това, с еврозоната? Как върват нещата? Получават ли се? Като гледаш парламента, всичко се получава. Кучетата си лаят, кервана си върви. Нали направиха няколко такива политически затворници вече имаме. 4-5 човека, те ги задържаха, не ги извадиха. Те си седат в затвора сега. Мисля, че вече трябва да минеме малко, нашия радар трябва да минава на по-така голямата картина. Тая работа, тия селски вечеринки, според мене. Добре, няма да обръщам. Аз и без това съм си казал, дал съм си обет да не говоря за България и за българската политика там. Българската политика и за мен е за мъртвите или добро, или нищо. Над тия неща сме. Много гадно, ама тя жена ми вика, то може би пак ще има избори. Аз викам, що па да има избори? Те се разбират чудесно тия хора, каквото и да се правят на луди, могат да си изкарат 4 години. На следващите избори обаче най-вероятно няма да гласувам за Възраждане, от сега го казвам, ще гласувам за партията на Георги Лазаров. Той ще организираш партия. Ако няма да правиш партия, тогава няма гласувам.
Но ако направиш партия, ще гласувам за тебе. Не знам. Да, знаеш кой е проблема с това? Кажи. Проблема е, че най-читавите хора никога няма да се хванат да правят нещо такова. И понеже смятам, че и аз в известен смисъл съм такъв. И, нали, смисъл, ти виждаш хората, които направиха партии, не са ги направили, за да... Те са ги направили, за да минат на горния етаж на следващото ниво. Да се приближат към истински високото ниво. Не, виж, проблема при тебе, че ти имаш... Проблема при тебе, Георгия, е, че ти имаш яхта и живееш в Монте Карло. И затова няма... Много е трудно да надграждаш на това, разбираш ли? Не мога да дигна нивото. Аз също тук в Испания живея на прекрасно место, така че няма защо да се излагаме. Домомислото ние, които не могат да свържат двата края, те са кандидати за слава, те трябва да правят пари сега на гърба на българския народ. Има много желащи, страшно много желащи, ще има много нови партии, нови проекти, проектанти и всякакви други. Да се хвърлят на каквото могат хората. Семията, да се оправят. Значи, за това съм много щастлив, че прескочихме най-гадната тема за Сирия. Бях си подготвил разни щуроти, ама кажи ти нещо имаше друго да казваш. Аз исках да минем до другата тема. Преди малко темата за Сирия, аз просто ще я затворя с това, че тия неща, които се случват, ние, когато то новия стар терорист дойде на власт, беше ясно какво ще се случи там. Ние с тебе много добре го знаем какво ще се случи. В нашия разговор тогава, ако си спомняш с Дахер, стана въпрос, че тяхното инсталиране ще доведе до още много насилие. Така, не, че се хвалим, ама ние го казахме първи в нашия канал. Бяхме малко преди другите. То е очевидно за всички, обаче аз вчера и ония ден се опитвам да се свържа с Дахер, не можах да се свържа, обаче беше написано много хубаво нещо. Препоръчвам на хората да го намерят. Има 3-4 профила в Фейсбук. Вижте му какво е написал, за да не ви го четем сега. Няма да ви го четем. Да, хубаво да го прочетете, да сте наясно, защото това е човек за мен, който аз имам пълно доверие за това, което казва. А и не само той, ги могат да казва, вие могат да влезете в телеграм каналите, дори в руските, всъщност руските телеграм канали също са местото, където се казва истината за Близки изток. И може там да се ориентирате, дори да не мога да намерите, защото всъщност този канал, за който говоря, той е в Shadowban и не може да го намерите в търсачката. Ако го потърсите, т.е. трябва да го имате, както ви го казват. Т.е. ако върнете назад видеото и чуете какво точно казвам, като напишете точния адрес на канал, ще го намерите. Обаче иначе, ако го търсите, така няма да го намерите. Както и да е. Кажи какво искаш да кажеш за нещо друго, защото аз ще се потърся, докато си мислиш. Да те попитам, оня ден имаше едно изказване на китайското външно министерство за тия неща, които Тръмп там ще им прави с тарифите и така нататък. И всъщност изказването е на тяхното, само една секунда, един твит в X, бившия Twitter, беше, че те са готови да водат война до край с щатите. И предвид на това все пак знаем, че китайската външна политика е малко по-мекичка и не стига до такива неща. Според тебе, на какво се дължи това изказване? Не знам, да ти кажа честно, китайците почват да са, те са наясно през цялото време за какво се води всичко. Не знаят за какво става въпрос, да. Между другото, само да кажа, преди малко като говорихме за преговорите на американците с руснаците, аз все по ние мисля, че миналия път го казахме това нещо, обаче все повече ми се струва, че руснаците знаят американците каква им е крайната цел и по-скоро се опитват да дадат едно такова външно впечатление, че те някакси са се хванали на куката на Тръмп вече, което ме съмнява да е така. Имаше и такова изказване също на външния министър този път на Китай, че Китай няма да се остави някой да вбие клин между тяхното партньорство с Русия.
Да, това аз ги четах тия няколко подобни. Да. И двете страни... Тоест, те знаят много добре за какво става въпрос. Да, аз наистина вярвам все още, че политиците и в Русия, и в Китай са напълно наясно. Истината е, че и Запада не крие намеренията си, особено Америка, да унищожат Китай. Въобще не спира да е топ цел това нещо. Така или иначе трябва да са големи кретени и руснаците и китайците да не осъзнават, че заедно са непобедими и по-отделно могат да бъдат победени. По-отделно са победими, да. Точно това е. Са вътрешните сили, които са, защото и в двете страни със сигурност има някакви съпротивителни пети колони, които действат постоянно и не се знае колко са силни. Особено в Русия, там е много силна. Все още петата колона. Надявам се да бъде унищожена максимално скоро. Това ще отнеме години, сигурно. Не знам. В Китай нещата са по-различни. Аз това гледам и отношението и към Близкия изток. Те са си много стабилни там. Няма такова лесно влияние. Със сигурност има китайци, които са отвън и по някакъв начин влияят на мнението на хората, но самия Китай, според мен, нещата стоят доста стабилно и не знам, смятам, че не са глупави. Понякога аз ме подразни едно някакво споразумение бяха направили, мисля, че китайците с Украина за износ на нещо, на зърно ли бе, не знам, за нещо беше много странно. То май беше отдавна това нещо, да. Не беше отдавна, съвсем скоро беше, тази седмица. И малко ме дразнат тези неща, не знам защо ме дразни толкова. Също така малко ме дразни говоренето те по-скоро се опитват май да не се мешат другаде, обаче виждат, че нещата в крайна сметка ще си опират до тях генерално, независимо тяхната не е намеса. Аз не знам защо китайците не си кажат така нещата, както са си истината за конфликта в Украина. И просто да си застанат явно на страната на Русия, за да някакси да паднат картите. Да стане ясно всичко. За да стане, мен не ми е ясно съвсем това. Не ми харесва това нещо и малко ме държи в напрежение. Не, че значи за мен опасността вътрешната в Русия от предатели е много по-голяма, отколкото китайците да направят някакъв абсурден ход. Не знам какъв, примерно да спрат търговията си с Русия или нещо такова, или военно да застанат срещу нея. Не знам. Но въпреки всичко малки такива жестове от страна на Китай ме дразнат. Но може би път това е начинът да поддържат някакви нормални отношения и да не попадат под санкции от страна на Запада. Точно, според мен това е. Те се опитват по-скоро там да не влизат между шамарите, обаче ми се струва, че те по този начин по-скоро позволяват на техния противник да прави някакви ходове, които да действа срещу тях в случая. Да. Тоест... Кажи. Кажи, да. Давай ти. Просто мислих да скочим напред по един друг начин, да те потормоза малко с малки кратки цитатчета и да коментираш. Какво ще кажеш? Съгласен ли си? Добре. Значи, първо цитатче. Великобритания не изключва участието на свои изтребители в осигуряването на нуждите на ПВО в Западна Украина. Пише вестник iNews. Какво мислиш за това нещо? Може кратко да ми отговаряш. Като блиц интервю. Да, като блиц интервю. За сега това са думи, айде да го направят на действие. Добре, второ. Но Норвегия увеличава своята поддръжка за Украина през 2025 с 3 милиарда евро до 7,2 милиарда евро. Какво мислиш за Норвегия? Не искам да се повтарям просто. Аз какво си мисля? Иначе мисля, че ясно... Кажи, защото аз си запомних мисълта. Тук пак казвам, това според мен е някакво безумно нещо, да дрънкане сбройната срещу там, където знаеш, че не трябва да биеш. Искам аз да кажа нещо много важно. В България има една много голяма пропаганда за това, че северните народи,
скандинавските народи, Финландия, Швеция и Норвегия са държави с изключително висок стандарт на живот и с много високо образование. Това е лъжа. Тези хора са дебили. И по всичко го показва. По това, че влезнаха в НАТО, шведите, финландците, подобни неща. Тези хора са с изключително мит мозък. 90%, 95% от обществата там са напълно се доверяват на това, което каже правителството. Те нямат отгоре, тотална липса на критично мислене. Нямат опозиция, нямат нищо. Те им вкараха милиони напълно неинтегрируеми мюсюлмани от всякъде, които им унищожиха сигурността в тези дебилни страни и те не правят нищо. Един психопат Брайвик, ако го помниш, отиде в едно такова село и изби там 120-200 човека, отиде и уби. Естествено, това не е правилният начин. Правилният начин е очевидно, че страната не се грижи за сигурността на своите граждани. Тези хора, всичко, което излиза от тези страни, е пропаганда на едни дебили. И винаги, когато си мисля за тези страни, се сещам за един филм от 2000 или може би от 90 и някой каже Идиотокрация. Ако си го гледал, беше някаква тъпа американска комедия, в която ние живеем вече не знам колко години и все повече и повече живеем. И там имаше един президент, бяха избрали някакъв черен рок изпълнител или какъв беше. Много ми прилича на Тръмп. Идиотокрацията в Америка, според мен, е вече на... И в Европа също. Нашия прекрасен Бойко, какъв е? Да те прекъсна още в пътеводител на галактическия стопаджия, сещаш се президента на галактиката, че беше най-глупавият човек в галактиката. Да, верно, да. Така че това... Не знам, аз имам някакво такова странно усещане, че честно казвам, наистина, по някой път, правейки тия предавания, по някой път си викам на къла, мамка му, ние май ще си строшиме главата в тази стена. Искам да кажа най-важното нещо, може би най-важният цитат от седмицата. Цитирам. Ние всички искаме мир. Разликата е, че 26 страни вярват, че пътя към мира е увеличаване на възможностите за отбрана на Украйна. Унгария се изолира от този консенсус и е сама. Това не означава разделение. Останалите 26 имаме обща позиция и ще продължим да подкрепяме Украйна, както сме го правили от 24 февруари 2022 година, заяви председателя Антонио Кошта. По-важният обаче цитат. Ние всички искаме мир чрез сила. Справедлив и траен мир, но мир от позицията на силата. Такъв интерес има и президента Тръмп. И ако той иска да го постигне, това е възможно само с подкрепата на Европейския съюз и държавите членки и с спазване на определени условия, заяви председателката на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен. Тия две говорещи картуни, фон дер Лайен и Кошта, какво мислиш за тия тъпоти, бе, човек? Тези хора са безумни, бе. Ти виж, че това е политиката на Европа към руската напаст още от отдавна. Аз преди време щях да правя едни видеа за това как е почнала Втората световна война и кои са били силите, които се я запалили. Това са силите, които действат и в момента. Те не са умрели, те са същите. И не случайно операцията е за денацификация. Денацификация трябва да се случи с тия същите хора. С Еврокомисията. Денацификацията ще трябва да започне от Европейската комисия, парламент и всичките евроинституции. Затова няма да спре, не може да спре. В крайна сметка, ние тук говорим за буквално това трябва да е някаква революция на мисленето, което да се случи. А то няма как така да стане, защото ти виждаш хората с тотално промити и когато ти му кажеш, че нещо е по един начин, той не се замисля дали е така, а се замисля какво е това, дето му е насложено в главата отпреди това. Да. Също дам още един цитат от евродебилка, може би на месеца. Италианският премиер Джорджия Мелони предложи член 5 от хартата на НАТО за принципа на колективната отбрана да бъде разширен към Украйна. Но очевидно без всъщност да се присъединява към НАТО. Значи аз от толкова време смятам, че Мелони е тотално куха лейка.
Ама кажи ти, какво мислиш за тази женица? Тази женица, тя е избрана и тя е избрана по същия начин, като та Зелевата глава в Украйна. Преди изборите казваше мир, аз ще докора мира с Путин, ще го договориме, готово и след това война. И тук същата работа. Не искам да кажа, че това е като възраждане малко, ама все едно не съм го казал. Да. Още една много тъпа картуна, сега ще цитирам. Европа трябва да приеме това предизвикателство над преварата във въоръжаването и трябва да я спечели. Доналд Туск. Туск, знаеш ли, той какъв беше преди? Той беше някакъв в Европейския съюз. Стана премиер ли, президент ли, какъв е там в Полша. Ти какво мислиш за поляците? Бе? Тия хора, добре ли са това, цялата тази нация? Не се наиграха тия хора. Колко пъти се случва едно много искат да ги изтрият от картата, бе. Бас си нацията, бе. Там е гадно там е много гадно времето. Там е супер гадно времето и ги разбирам до някъде, че не им се живее. Но по този начин ли, бе? Ние тук е пълно в Испания, тук е пълно с поляци емигранти. Нормални хора. Логично там времето да е като в Лондон същото. И уния да, брат. Те играят една и съща игра тия хора. И не знам, честно казано, знаеш ли, аз преди в едно друго видео го бях казал, обаче тая схема, дето ние я говориме, има един страхотен руски филм, който се казва Белия тигър. За един танк се говори в това нещо. Обаче този танк е една метафора, точно е за това, което говориме. Да го гледат този филм нашите зрители. Филма е една метафора до края и накрая във филма ти казват каква е тая метафора всъщност. Метафората е точно с... Ти нали се сещаш в какъв свят трябва да живеем ние, след като хората ти казват, ние искаме мир чрез оръжие. Ние искаме живи хора чрез мъртви. Нали се сещаш какво е това? Много е страшно приемането на европейското общество на тази тъпня. Не мога да го възприема това. Защо? Наистина не мога да възприема, защо няма многомилионни митинги тук в Барселона. Къде са тия хора, бе? Какво правят тия хора? Проблема в правителствата, проблема е в техните народи. Руснаците няма да водят конвенционална война с Испания, с Франция, с Германия, с Полша. Тези са малумни. И за 2 трилиона оръжия да накупуват конвенционални, първо те са неизползваеми. То се вижда, че за 500 милиона, като купиш, няма и 500, за 20 милиона да купиш дронове, те ти свършват работата, която ще направиш с тази конвенционална техника. Значи, първо, дроновете промениха войната. Второто, по-важното, че руснаците няма да правят такава война. Те просто ще използват ядрени оръжия. Те вече имат опит с тази война. Те се я водили вече веднъж. Следващия път филма ще е съвсем друг. Руснаците не са дебили, а това, че го правят по този начин с дронови и бавно, е защото това си е гражданска война и това е до тях. Само, че те няма да жалят тъпите французи, тъпите англичани и тъпите поляци. Ще ги изтрият от картата. И въобще няма да им мигне окото. И не трябва да им мигва окото, защото ако им мигне окото, ние ще ги довършат. А ако влезат в конвенционална война, значи първият човек, който ще си замени, ще е Путин, защото не можеш да водиш 140 и 160 милиона да са руснаците станали с новите територии, срещу 450 милиона европейци. Няма как да го водиме. Плюс оръжията на Америка и там. Тук нещо все пак се произвежда. А няма начин да се води такава война. Безумно е. Ние знаем, че конвенционална такава война няма да има. Няма, естествено, трябва да си луд. Значи тези, които им говорят, и знаеш, и постоянно говоря с малумни хора тук, аз съм обграден от малумни, насякъде и в България и тук, които ти обясняват, Путин ще ни нападне, той ще свърши с Украйна и ще мине към Полша, Балтийските, след това ще влезе в Германия и ще стигне до Мадрид. Пълно е с дебили. Пълно. Иначе Иво да се преовържават страните, ако няма някаква... Ние знаем, че първата причина на пропагандата е трябва враг. Няма ли враг, няма нищо.
Ние враг имаме. Най-големият ни враг са дебилите в това общество. Те са навсякъде. Това нещо, вдебиляването започна още 89-та година, 90-та, даже може и по-рано да е започнал този процес, тук със сигурност много по-отрано е започнал в Западна Европа. Те са много по-напред. Така че нещата са там решени. Ти виждаш, Иво, според мен проблема е там, откакто като махнеш на един човек, как да кажа, неговите ценности и в този смисъл неговата, как да кажа, културна основа, остават тия плоски пропагандни ритми, които чуваме непрекъснато. И ако ти се подведеш по тях, ти си загубил мозък. Да. Аз нямам никакво такова, никаква надежда нямам за европейците. Между другото, като си говорим сега тия неща, я ми кажи твоя прогноза. Ние сме говорили по този въпрос. Кога според тебе ще свърши тази проклета война? Защото аз лично нещо... Значи проклетата война, знаеш как ще според мен ще свърши? Аз, например, ви ще го измислям в момента. Европейските сили ще влезнат в Украина. Английски, френски, поляци ще влезнат. Всички ще влязат, да. И аз имам някакво усещане. Руснаците ще използват най-вероятно или орешник, ако орешника нещо сериозно, което да ги изпълнищожи, и тия ще дадат на заден и ще кажат до тук сме. И ще приключи там нещата. Така, по този начин, т.е. руснаците ще вземат цяла Украина. Тогава с жертви от Запада, но без западна армия, да бъде западни батальони, да бъдат избити на украинска територия, това няма да спре никога. Значи, тая работа няма да свърши с украинците. Като свършат украинците, те няма да свършат като бройка, но те стават все по-слаби и по-слаби и то очевидно, че няма да може да поддържат фронта. Фронта върви много бързо на запад. В момента на много. Аз ти казах, ти не ми позволи да си изгледам предаването до края, да видя какво става на другите фронтове, освен в Суджа, там в Курск. Тоест ти имаш предвид, че разрухата на фронта не може да бъде спряна, освен с нещо такова. Те ще отидат, ще сложат още западна американска техника, ще накупиме за 8-9 за трилиона, ако искат. Забелязал ли си във Фейсбук, още върват разни филмчета, техника, още продължава да върви с всички сили? Текът. Всичко си продължава. Не е спрял. Единствено, значи, между другото, имат прекалено много и такива наемници от Запад. И от Южна Америка има страшно много наемници. Така че това нещо ще продължи още доста дълго, според мен. До момента, в който официално френски батальони там не бъдат изтрепани и английски. Аз много се надявам за англичаните малко. Имаш предвид, че преди Путин да действа, няма спре. Не. Истински трябва да се действа там, да. Да, точно. Те хора като отидат, те ще укрепят, значи ако пратиш там 200-300 хиляди човека, те ще укрепят сериозно фронта. Са няма какво се лъжим. Няма да стане само с дронови и с по този начин, както го правят руснаците, но когато вече официално, руснаците ще могат да действат с истинската си сила, не да ги галят с перо. Ще успеят ли да стигнат физически до там, за да тия дупки да ги запълнат? Ще стигнат. Според мен, между другото, руснаците нямат причина да ги... Няма да действат до този момент, докато нещата вече не са опряли до кокала. Да. Така мисля. Да. Ти какво мислиш? Кажи твоите прогнози. Без да се влияеш. Аз винаги... Знаеш ли, хората сигурно се чуят как можем ние да си правим изводите. Ние не си правим изводите спрямо... Естествено, ние сме прочели толкова много източници за тия неща и различни версии, но поне според мен не случайно някои анализатори много се притесняват от пасивността на Путин да ги отреже тия неща още отрано. И в смисъл тук той не го прави, защото не може би все пак има някакви причини, обаче аз си мисля, че наистина относно тези неща трябва да се действа много ребром
да се покаже на врага, че врага този път сме ние, защото ние така сме си го направили, ние сме дали власт на тия хора, които го правят. Не се ли покаже ясна червена линия, че тук вече и според мене тази схема с Орешника, според мен искаше да покаже нещо такова, някакси първоначално такова нещо, че ще се случи. Явно обаче нас не може да ни уври главата и може би ще направим пак някаква простотия и тогава ще чакаме да получим някакъв отговор, за да спреме. Иначе няма да стане. Значи, Георги, продължават. Имам една мисъл в главата, може да е грешна, обаче ще искам да ти споделя. Значи, когато започне една война, защото това за мен е 100% война, както искат да наричат руснаците, специална военна операция, но е война. След определено количество убити от двете страни, нещата излизат извън истинския контрол. Значи Путин, Русия, ръководството военното, привидно има контрол. Истината е, че няма пълен контрол върху ситуацията на фронта. По този начин, по който не си иска да го имат, няма. Какво искам да кажа? Че в момента, в който ако някой реши рязко да спира, т.е. ръководството руското рязко реши да спира войната, няма да им се получи. Защото просто толкова много са убитите цивилни, зверствата на украинците, че това нещо няма как да го спреш и да кажеш, сега тук спираме примирие и така нататък. Това е един конфликт, който е извън контрол за мен вече. Значи, тук отворена е кутията на Пандора и ако някой си мисли, че Путин държи ключа и че някой въобще държи ключа, Путин единственото, което може да направи според мен е да отвори напълно. Тя сега леко открехната, но може да отвори напълно. С орешници, ядрени бомби и така нататък. А поне според мен, като я отвори, дете се викат по този начин напълно, има шанс да я затвориме тази кутия. Да, кутия не затворима докато не свърши съществуването на Украйна. Това същото мога да го кажа съвсем спокойно за Сирия в момента. И на Русия май по-скоро, защото май това е истинската битка. Това е целта, да. Естествено, това е целта. Или Русия ще свърши, или Украйна ще свърши. Няма. А може и Европа да свърши, а може и целият свят да свърши. Ще видим кой ще приключи първи. Но исках да кажа просто същото и с това, с Близки изток, в Сирия нещата, както си и в Газа. След като убиш прекалено много цивилни, оттам нататък вече нещата взимат свой такъв естествен ход, обаче това е един процес в физиката, такива, как се казваха, това са такива хаотични процеси, при които ти нямаш контрол и тази реакция, която се случва, неконтролируема. Тоест, от тук нататък аз мога да кажа следното. В Европа ще има неконтролируем брой терористични актове от страна на сирийци, алавити, християни, палестинци и всякакви други. Вчера един се беше качил палестинец, който се беше качил на Биг Бен в Лондон за протестира 16 часа преди да го свалят. Човек е прав. Сигурно са убили близките му или какойто и да е. Значи това е един геноцид и той това е могъл да направи. Просто се качи на Биг Бен да вее знамето на Палестина. Нещата са тотално извън контрол. Ти помниш ли, имаше един американец, тия дни са навърши 1 година от неговото самозапалване пред посолство. Много добре помня. Бях си го сложил. Нали се сещаш, за да се стигне до това нещо, американски военен да го направи, какво значи изобщо това? В едно интервю Рей Макгавърн каза по повод на едно изказване на Тръмп, че Бог го е там опазил от куршума, за да направи Америка велика, при което Рей Макгавърн каза, това не е моя Бог. Защото виж какво продължава. Виж какво продължава и не знам, много ми е странно. Имаше нещо потресаващо според мене. Преди няколко дена на една пресконференция държавният секретар Рубио беше с едно кръстче тук на... Гледа го, каза. Според мен, нали, аз после разбрах, че то било там за някакъв ден и така нататък. Това според мен е подигравка точно всички тия хора. Ама адска подигравка. Това е някаква голяма простотия, да. За каква тази по-късност да го правиш? Именно точно, нали, аз точно това исках да кажа, че в момента всичко около нас се е превърнало в една
в една пропаганда. Мисъл, хората, нали уж около нас се ни казват, че сега с Тръмп всичко свършвало. Не свършва, всичко почва по нов начин. Нов и по-гаден начин, да ти кажа. Да, по-подмолен, по-такъв кофти начин. Георги, ние с тебе много добре, знаеш, следиме толкова изкъсо Джъдж Наполитано, всичко, което гостите там ядат, ти говориш, Рема Гавър и така нататък, слушаш ги тия хора. Тези хора са били много близко и самият Наполитано и до Тръмп. Така не, че в предишната му администрация. Тоест това, което искам да кажа аз, че той има много ясна представа за реалността. И въпреки всичко прави точно обратното. Тоест, той въобще не се слуша в гласа на разума на тия хора. Така че нещата са много... И това не е примерно аз ти да си говорим, той няма как да знае какво си говорим ние с теб. Ние сме някъде там. Той е много наясно какво говори Скот Ритър. Той е изцяло наясно какво излиза от гласа на Миршаймър. Той знае точно какво говори, какво мисли и така нататък. И хората, които са зад Тръмп, също знаят, съветниците. Въпреки всичко, правят обратното. Така че нещата са много сбъркани в администрацията на Тръмп от самото и начало и смятам, че ще се объркват още повече. Ще сме свидетели, надявам се на всичко. Трябва да ги подкрепяш с действия, тогава ще се объркат. Ама те даже вече се объркват. То е минало един месец. Повече мина, но... Да. Мисълта ми беше, че понеже хората си казват, айде сега, може пък времето да покаже нещо друго, ама до кога вече? Смисъл, аз нещо не виждам времето да показва нещо друго. Знаеш, хората трудно признават грешките си. Значи, когато веднъж са си дали доверието на Тръмп, може и вътрешно да вижда, че нещо не е наред, ама няма да признаят прекалено дълго време. А може па и да се надеят на някаква изгода от това нещо. Не знам, новия господар. Да. Чрез администрацията, чрез някакви хора, които тук ги представляват и така нататък. Така че... Между другото, аз исках да ти кажа, ако искаш да приключваме, почти че може би да сме се заседяли дълго, обаче като мое послание сега, като за финала, според мен повечето хора, защото те виждат, ние тук не сме някаква медия, пари от това не изкарваме, но идеята ми беше моята, че докато не се появят хора, които искат просто да направят нещо така за нещо добро, за не от някакъв финансов интерес, няма се промени нищо. И затова ние точно сме бутиков канал, защото не говориме нещата, които хората искат да ги чуят. Говориме това, което смятаме, че смисъл ние имаме, нали, се сещаш, че Бог е, как беше? Исус е истината, живота и, нали, се сещаш? Да, точно така. И аз мисля, че това е правилното нещо. Ние може да не сме най-вярващите хора и да ходим да се черкуваме всяка седмица, ама трябва да ги спазваме тия неща и ако искаш, кажи ти нещо така като за финал. За повечето хора, мисля, че Господ, това са евробанкнотите. И... Малките зелени хартийки. Малките зелени, те са и други цветове имат. Аз съм но те хората ги обичат. Те, които обичат парите, им пожелавам да имат повече и повече пари. На тези, които смятат, че имат по-важни неща от парите, им пожелавам другото. Да са здрави. Да, благодаря. Аз мисля, че това е един добър финал и как да кажа, трябва според мен трябва да подкрепяме истински хора, истински каузи, а не само да правим шоу от някакви неща за гледания и така нататък. Защото аз мога да кажа, че тогава, момента, в който стигнем за това да го правим, ще спреме. Да. Така че, чао за сега от нас, приятели. Чао. Чао.